Добре дошли в поредният епизод на подкаста "Последите на серийните убийци". И преди да сте си помислили, че съм луда, тая за серийни убийци ще не говори и се смее, не, днес няма да ви говоря за серийни убийци. Този епизод ще го използвам за няколко неща. Първо, кажете ми сравнение с предишното видео, звукът как е, на първо място, на второ място картината как е, на трето място ще играем игра и на четвърто място ще използвам видеото. Хем ще кача видео, хем ще е малко по-отпускащо, защото не съм се отказала от истинските престъпления, макар че и тези са истински, но малко по-късно ще разберете. Не съм се отказала от истинските престъпления, но и аз от време на време хем искам да кача епизод, хем искам малко и мозъка ми да си почине. Пък и така ще видите малко повече от мен. Не само просто един сценарий, а малко повече моя начин на мислене. Това е играта. Тя представлява карти. Сега ще ви ги покажа. Това са картите. Това не са картите. Това не са картите. Това са картите. Тук са 50 карти. И на всяка една има картинка, отзад има точно какво се е случило. И 50-те карти, един момент само, забравих да кажа, че играта се казва Забавна смърт. Всяка една от 50-те карти описва реална и абсурдна смърт. Как ще играем, след като съм сама? Между другото, играта е за над 2 човека, така че ви предлагаме вие да играете с мен долу в коментарите. Как се играе играта? Виждам картинката, 2-3, колко, да. Отдолу има 2-3 изречения, отгоре виждате картинка. Ще се опитам да разбера какво се е случило и след това отзад ще прочетем наистина какво се е случило. Но тъй като играта е на немски, ако си мислите, че знам картите, не, аз самата не ги знам. Взехме тази игра преди, не знам, повече от 5-6 месеца, но въпреки това и до ден днешен не сме играли. Идваме сега. Извинявам се, просто чух някакво повръщане и преди да си помислите, че съм откачила вече толкова криминални истории, не съм откачила. Кучето ми има навик да яде каквото види на земята, след което повръща. Достатъчно беше май. Та обяснявах за играта, че все още не сме я играли и онзи ден я видях там в секцията и реших, защо пък да не заснема някое по-отпускащо видео. Както вече казах, играта е на немски. Тук съм си приготвила таблет. Заедно с мен няма да чета аз първа. Първо ще ви снимам на вас с Google Translate и ще прикача снимките, така че горе-долу по едно и също време да разберем картинките. Започваме. Така. Добре. Почти нищо не видях. Погледнете само как гледам в камерата, така че да не видя преди вас. Само да отворя Google Translate. Ето така, за да не прочита нещо, макар че виждате буквичките колко са мънички. Хоп. И аз ще гледам заедно с вас българската версия, за да може все пак да е наравно. Космата афера. Нервен тик причини на млада жена значителна стомашна болка. Вие какво мислите? Аз наистина не знам какво може да е. Космата афера. Си е скубала косата. Афера. Единственото, което ми идва на ум, въпреки че е мега абсурдното, но все пак пише, че и 50-те случая са абсурдни, е да е била любовница на някой мъж и съпругата му да е скубала косата и да я натикала в устата. Знам, че звучи абсурдно, но все пак сега ще видим и превода. Още от ранно детство английско момиче гризело краищата на дългата си коса. Не е била любовница на никого. На 17 годишна възраст тя е приета в болница с силни коремни болки. Когато лекарите извършват спешна операция и отварят коремната й кухина, те откриват в стомашно-чревния тракт
несмилаема космена топка с размерите на футболна топка, хора. Футболна топка. Вау. Косата, която момичето е поглъщало през годините, не е била смляна и отделена. Поради биохимичния си състав и се е залепила с друго трудно смилаеми хранителни частици, образувайки постоянно нарастваща маса. Пациентката не оцелява след процедурата. Добре, това не е абсурдна, а по-скоро тъжна смърт. Честно да ви кажа, очаквах нещо малко по-забавно. Това наистина е тъжна история. Между другото, не знам дали ви казах, но пише, че всички истории са 100% истина. Продължаваме с втората карта. Извинявам се, но без да искам погледнах човек в кофа видях. Не съм чела нищо. Сега заедно с вас ще прочетем. Не мога да разбера защо таблета не може да фокусира. Ако се чудите защо не ви превеждам аз, първо няма да е честно аз да ви казвам какво пише, въпреки че и сега аз ви казвам какво пише, но така поне ще си виждате картата през цялото време на български, докато аз размишлявам, първо. И второ, защото омръзна ми да гледам, но буквичките са малки, нищо не съм прочела. И второ, друго си е Google преводач. Да, аз знам немски, разбирам немски, но си е за мен. Не мога да ви го преведа така, както би ви го превел Google преводач. Сляпата алчност рядко ви помага. Вместо уличаващи доказателства, крадецът се е отървал от самия себе си. Това означава... Щом се е отървал от самия себе си, убил се по някакъв начин, вместо уличаващи доказателства. Възможно ли е да е откраднал нещо и докато е бягал от полицията, 100% е откраднал нещо, но докато е бягал от полицията, да е паднал, да е умрял и нещото, което е откраднал, например, да е паднал в шахта или в нещо такова. Айде да видим. След като мъж в Сейнт Луис откраднал хот-дог, добре, хот-дога може да го пусне по улицата и някой куче да го изяде. Представяте ли си, а той да умре? Ужас. Докато стоял на улицата, той се опитал да глътне уликите. Докато тичал със съмнителен успех, бързината си се задавил с последната си хапка от хот-дога. Ето това очаквах от тези карти. Това очаквах. Наистина абсурдно. А вие сетихте ли се? Между другото, надявам се, докато вие виждате картите на екраните си, долу в коментарите и вие да пишете вашите версии. Време е за карта номер 3. Виждате ли, че не гледам? Даже си я крия тук. Вместо да снима чужда работа, един мъж заснел собствената си смърт. На картинката ми прави впечатление, че камерата е обърната към него, но въпреки всичко не е телефон, което ме навежда на мисълта, че не е влогър, не е инфлуенсър. И си мисля, че това се е случило по време на филм, за снимането на някакъв филм. Но, хора, колко съм проста. То това го пишеше, нали, в момента чета малките буквички и да, той трябвало да снима някой друг. Въпреки всичко се надявам това видео да ви е забавно поне. Наистина нямам теория за тази карта. Мислих около, не знам, буквално 1-2 минути и нямам теория, нямам версия. Единственото, че мъжът пада някакси, тялото му е леко така под наклон, пада, но как и защо, нямам си и на идея. Да видим превода. По време на курс по парашутизъм в Северна Каролина. Да се върнем пак на първата картинка. Айде, моля ви се, откъде ще ни дойде на акъла курс по парашутизъм. Както и да е, продължавам да чета. Опитен парашутист трябвало да документира курс с частен ученик, използвайки камера на каска.
Камера на каска. Каска. Камера. Къде е? Той носил необходимото оборудване. Записващо устройство, батерии и други. В раница. След като заснел инструктора и ученика... Да, така пише. Както и подготовката им по време на изкачването със самолета, той скочил с тях. Едва много километри по-долу, когато неговите участници разгънали въжетата си за откъсване, той осъзнал, че самият той не носи парашут. Тежката раница го подвела да си помисли, че носи. Тежката му раница го накарала да си мисли, че си носи парашута. Добре, ако това видеото не прекъсва, не свършва, но ако това видео ви харесва, моля ви се, пишете ми в коментарите, за да направя още такива видеа. Няма да казвам поредица, защото вече няколко пъти започнах няколко различни поредици, тъй като нямат гледания, нямат интерес, ги спирам и затова този път няма да казвам поредица. Ако вие искате, тогава ще бъде поредица и е ред за карта номер 4. Вие виждате, аз не. Но сега я ще я видя. Който не уважава стотинката, какво ще се превърне в безобиден страничен доход, трябваше да завърши фатално. Извинявам се, но ще го прочета на немски, защото прочетено на български наистина не намирам смисъл в думите. Нещо, което е трябвало да се превърне в страничен доход, се завършва със смърт. Точно затова използвам Google Translate, за да няма Така, хора, ви измислихте ли нещо, защото аз не. Който не уважава стотинката, има вестници. Вестник. Което ме кара да си мисля, че човекът се е занимавал нещо с вестници. Така, или си е търсил работа в обявите по вестниците, или е раздавал вестници. Ако се чудите откъде ми идва въобще на къла да раздава вестници, брат ми е раздавал вестници. В Германия можеш, когато си дете, мисля, че хора навършили 18 също могат. Мисля, че беше един път в седмицата, не съм сигурна, за по 2 часа взимаш си вестниците от спирката, раздаваш ги в твоя квартал и чиста работа. Но по-скоро картинката ме навежда на мисълта, че човека си търси някаква работа във вестник. Но страничен доход. Хора, в момента наистина се опитвам да измисля нещо. Да кажа някаква версия, само и само да се изтискам буквално като една суха кърпа, но сякаш продължавам да се изтисквам само и само за да кажа нещо, за да не си кажете. Щях да кажа нещо, което няма да го кажа, но представете си един сух парцал. Изтискваш, няма какво да тръгне от него, защото е сух. Така съм и аз в момента. Просто се опитвам да кажа нещо само и само, за да не си помислите, бре, това момиче колко е тъпо. Иначе ни разказва някакви сериозни истории с хронология, не знам си какво, а тук като куха лейка буквално. Но това, което до някъде ме ограничава, е, че, както вече ви казах, на кутията пише, че всяка една карта е с абсурдна смърт, която как да ми дойде на акъла, хора. И като имаме предвид тези вече, примерно картата с парашутиста, откъде на къде ще се сетя, че човек е парашутист. Сякаш снима филм. Хайде с косата, наистина тъжна история. С хот-дога можеше малко да се напъна, да. С хот-дога можеше нещо да се измисли, да измисля аз. Надявам се поне вие в коментарите да сте успяли за хот-дога. За тази съм сигурна, че не сте. Така. Няма какво да се оправдавам повече. Давайте да видим решението. За да спечели допълнителни пари от продажбата на скрап, британец търсил ценни отпадъци на площадка за разрушаване.
Той попаднал на нещо, което смятал за метална тръба с дебелина на китка, но се оказала твърде тежка за носене. Върнал се с болторезачки, за да нареже ценния предмет на по-лесно управляеми парчета. За негово нещастие, оказало се, че това е електрически кабел. 11 000 волта обвит в алуминий. Край на живота на един колекционер. Тази история ми е по-скоро като тази с косата. По-скоро тъжна. Ретейна карта, коя е? 1, 2, 3, 4. Ретейна карта номер 5. Така. Не погледнах. С гръб към стената. Той искаше да направи услуга на майка си и плати за това с живота си. Добре. Така. Тук вече въображението ми или сега започва да се движи, или картата е, вие виждате така или иначе, или картата е вече дава малко повече възможности. Картинката и текста. Тук версиите може да са много, на мен в акъла ми идват няколко. Така, може да е искал да помогне на майка си в нейния дом. Може да е искал да смени кружка, да го е ударил ток, може да е искал да се качи да й вземе нещо от някой рафт и да е паднал. Друго какво ми идва на акъла, да помисля още малко. Може да е искал да и напазарува и да е паднал. Просто нещо с падане, не знам защо, но нещо с падане. Така ми подсказва интуицията ми. Да помисля само още няколко секунди, да погледам и аз картинката. Това ли е искал да й завържи обувката? Не. Не знам това дори защо ми мина през акъла. Може да го е блъснала кола. Извинявам се. Виждате на картинката как той е хванал тук под мишка. Може би са пресичали някъде улицата и пише ли да за анимута? Така, със сигурност е искал да помогне на майка си и това ми е последната версия, че е хванал така под ръчка да й помогне да пресече улицата и в същия момент го блъска автомобил, но това не е чак толкова абсурдно, така че може би да заложа, залагам на версията, че е искал да вземе нещо от някой шкаф, за да помогне на майка си, подхлъзва се и пада от кухнята надолу. Да видим. За да помогне на възрастната си майка, която все още искала да шофира, въпреки отслабналите си рефлекси, да издържи шофьорския си изпит. Синът ти е завел на площадка за тренировъчно шофиране. Полигон на български. Той помогнал да се качи в колата, която била паркирана пред солидна стена. Пред солидна стена ли? Сивна стена, така я превежда тук. Така ви я превеждам по-скоро аз на вас. Така. И след това се скрил зад превозното средство. Изпълнена с ентусиазъм, възрастната жена включила колата на скорост и ускорила. За съжаление, тя дала задна скорост и младия мъж бил смачкан в каменната стена. Добре, колко трябва да си малумна, извинявам се за израза, но наистина колко трябва да си малумна. И какво по-голямо наказание да получиш ти от съдбата, от това да убиеш собственото си дете. Извинявам се много, че съм толкова директна, но тя можеше да убие някое друго дете на улицата, не собственото, някое чуждо дете. Като не можеш да виждаш, седни си на трите букви. Има си таксита, има си автобуси. Нямам думи. Тая карта вместо да ме разсмее, даже малко така ме агресира. Време е за поредната карта. Не знам коя е. Дори не съм измислила в колко карти ще изтегля в този клип, епизод. Айде, вижте я преди мен. Сляпата вяра в качеството научи човека да лети. Сляпата вяра в качеството научи човека да лети. Супермен ли си? От стена ли падаш? Откъде падаш, бе, човек? Чакайте. Що не взема да стана и да си сложи очилата? Не знам.
предпочитам да се мъча и вие да гледате как се мъча. Сляпата вяра в качеството. Така. Нещо искал да докаже. Но какво точно е искал да докаже? Сляпата вяра в качеството. Може би е имал някакъв спор. Искал е да докаже на някого нещо. Но какво да докажеш, че чак да се стигне до там да умреш? Интересно. Извинявам се, но оставям на вас. Вие напишете в коментарите какво мислите, че се е случило. Спрете се видеото на пауза, напишете и го пуснете. Аз през това време ще ви преведа картата. За да демонстрира здравината на прозорците на небостъргача, където е работил пред заинтересовани студенти, 39 годишен адвокат от Торонто се хвърли с пълна сила върху стъклото. Той бил правил успешно подобна демонстрация няколко пъти преди, но този път прозорецът се счупил и мъжът паднал от 24-ти етаж. Почти познах. Наистина е искал да докаже на някого нещо. Заслужаваше ли си? Не. Доказал ли го е? Не. Поне да си го беше доказал. Мисля и това да е последната карта. Имах да ви казвам още няколко неща, но забравих ги. По едно време се бях сетила какво искам да ви кажа, но си казах, хайде, нали няма да надуваш на хората главата. Без това много говори в това видео. Не, че в другите не говоря. Но там си по сценарий. Айде, вижте преди мен. Видяхте ли? Един човек обичаше нещата чисти и премесени с генетично модифицирана смъртоносна комбинация. Добре, хора, аз ли съм тъпа или не знам, въображение ли нямам? На вас идва ли ви нещо на акъла, хора? Гледам или аз съм тъпа или липсва ми въображение, не знам. Да предположим, че е искал да мете нещо с метла. Макар, че до сега това, което ми направи впечатление, че почти картинките нямат общо с това, което наистина се е случило. Но да кажем, че нещо е искал да мете. Не знам защо, но всъщност знам защо отвън е пълно с листа, есен е, но като видях метлата и се сетих за листата навън и си мисля дали нещо не е искал да мете нещо като листа и да го е блъснал кола. Тая версия май няколко пъти с блъскането на кола ви я казвам тази вечер, но не знам защо така ми идва отвътре. Може и нещо на тавана си да е искал да измете. В принцип с метла много неща можеш да метеш. Въпросът е какво толкова странно може да ти се случи. Много неща по принцип. По принцип, ако има нещо да става, ще става. Както майка ми казва, ако ти е писано да се отдавиш, точно май така беше, да се отдавиш, няма да се обесиш, нещо такова. Така че ако му е писано нещо с метлата си, му е писано колкото и абсурдно да е, ама какво точно му е писано. Залагам си на това, което първо ми дойде в главата. Мете улицата, навън е есен, събира есенните листа, минава кола и го блъска. Това казвам аз. 55 годишен хърватин искал да почисти комина си, но той се оказал твърде висок за всичките му метли и четки. Казах ли ви, че наистина е нещо с метла? Този път го усещах, че е нещо с метла. Затова решил да построи устройство за почистване на комина. Четка с тежест, прикрепена към верига. Се плъзгала надолу по комина и го почиствала. Той се опитал да прикрепи метална тежест към веригата с заварачна горелка. С заварачна горелка, не знам дали ме чухте. Дали от небрежност или глупост не е ясно, но той избрал стоманена ръчна граната, която веднага избухнала и го убила. Първо, откъде има стоманена ръчна граната?
И защо има стоманена ръчна граната? Това скомина след 10, 12, 20 часа мислене можеше и да ми дойде на къла. Но това с гранатата нямаше да ми дойде на къла. Не знам какво е станало в това видео, дали има 10, дали има 5 минути, абсолютно нищо не знам. Може да ми напишете такъв тип видеа, харесват ли ви, забавно ли ви беше. На мен ми беше забавно, но все пак всичко зависи от вас, от това дали има гледаемост. Напишете просто в коментарите, харесват ли ви такъв тип видеа. Аз се надявам тайничко да ви харесва. Ако е така, харесайте видеото, абонирайте се за канала ми. Май това. Чао и до следващия път!